Здравейте. О, какво това е ново? О, what the fuck? Бом. Бом. Окей. Извинявам се, просто гледам като две капки вода. Да. Те. Така. Те. Nice job. Пуш. Как се стресна. Да. Аз съм правил много голям рекорд към 200 000 и нещо. Много рекорд. Не. Да видим апгрейдвайте. Те, това ще... Да. Така. Така, че... По-яко. Сега тук ли ще мълчите? Значи преклипва Джорджано, знам къде живее Джорджано, мога да го поканя у нас. Ма не се чувам, съвсем сериозен съм. Изобщо не се чувам, аз съм там, където Джорджано живее. Неговия град съм. Съответно помолих един приятел, който е много добър в технологиите, ми помогна да открия Джорджано. Звъннах му днеска и ми каза, че да, може да дойде. Казах му адреса и Джорджано ще дойде в някой клип, ще говорим с него. Правим интервю с Джорджано. Тъй като нямам камера, просто ще говорим с него, защото... И това. Ама ако някой мисли, че се шегувам, не. Напълно съм сериозен. Пък аз ако се шегувам, нали ще... И той ми каза, че днеска може да дойде, ама явно има работа, щом не е дошъл. Да, брат, лол, водата му отвя.
менюто. Това е жената. Готини графики. О, Коста, мой. Коста. То съм го имал, то съм го нямал съм го, не. What? Не. Да. Авто пак се плаща този. Готини графики има. Подобрили са ги. Добре. Много ще се скефи Джорджано да дойде, много се радвам между другото. Така че утре ще дойде към 3-4 часа, защото към 6 имал работа и за това. Правя този клип, за да покажа играта, да поиграем, да разцъкаме нещо, защото отдавна не съм правил клипи. Да. Да разцъкаме. Малко в този клип в коментарите кажете какво ще разцъкваме като друг епизод. Кажете как ще са, какво ще разцъкваме, какво ще правим. За телефон по принцип игри някакви забавни, страшни. Всичко играя, разберете, ма страшните игри ще ги играеш Джорджано. Защото той обича страшни игри.